Ето го, поредния автомобил с пипан софтуер. Някъде му е правен Stage 1, махан DPF, ремонти, колектори сменяни, смукателни, изключвани егери и колата в момента изпада в авариен режим, дава 20 разход и дава проблем в моторния компютър в процесора. Кляка. Сега какво ще направим ние? Ще възстановим оригиналния софтуер на колата онлайн до най-новата версия и ще направим правилно изключване на DPF, егера, ще направим Stage, така че колата да няма повече проблеми, ще изфалиме разхода и вече нещата ще се оправят. Ето как става онлайн програмирането на въпросния Мерцедес. Трябва да стане до 100%. Хайде вече инсталираме готовия софтуер с Stage 1, Performance 2 сме настроили колата, 320 CDI, отива на 270 кончета. W204C класа с DPF софтуерно премахнат вече както трябва, EGR махнат и вихови клапи. Край с проблемите. Колата при това сме я прекодирали изцяло онлайн с оригиналния най-новия софтуер за модела, защото изпадаше в авариен режим и даваше проблем в процесора на компютъра. Имаме решение за тия Мерцедеси, с оригинална стар диагноза работиме, онлайн е всичко, Think Tool Master 2, Flex оригинален, така че имате ли проблеми с вашия Мерцедес, обадете се, ще ви съдействаме. Само искам да ви покажа сега този Мерцедес, какво става с този чип. Направо самолет е с новия софтуер. DPF-ов, EGR-ов, Stage 1, вихови клапи махнати. Всичко е направено абсолютно перфектно, без никакъв пушек отзад. Сега ще ви демонстрирам като спра. Какво правих, как върти газа. От 0 до 100 за около 6 цяло и нещо секунди ги прави. Направо те лепи за седалката като драгстер кола. 320 CDI е Мерцедесчето. Няма никакъв пушек.